Здравейте! Сега ще ви покажа моето село на Clash of Clans. Ето го. Не е нищо особено. Само ще оправя бомбите. Така. Седми танхаус съм. В момента ми се прави ардефенс на 3 левел. Имам оръжие на 8 левел. Archer Power 7. Това и двата Wizard Tower са ми на 3. Имам мортъри на 4-то ниво. Ето диамантена стена, златна стена, ето с какво атакувам. 9 от тези балони, 3 дракона, 9 великани, 7 лизарди и това не се сещам как е. Им 180 място. Значи в момента само това великаните, арчерите и барбарианите са ми на 4-ти левел. Забравих, имам и такова миньони и хогове. Само не знам. Добре. Водината, браво. Така. Ще нападнем един път някой. Този не. Този не. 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 Ехе. Той е бак слабак. Той е 34 купи. Няма да нападам. Не. Но то ще му взема ли една звезда поне, бе? Аре, пускам... Къде да пускам? Този ще нападам. Ето тук. Пускам. Добре. Пускам балони. Майко. Великаните пускам. Не. Не трябваш. Добре, една звезда му взех. Нищо няма друго да му взема, но... Ай. Се пробваме. Две звезди ще му взема ли? Ще му взема ли? Стискайте палци да му взема 2 звезди. Това е голда, ще му взема. Вижте колко голд има. Да направя 2 звезди, това ще ми е достатъчно. Направих 2 звезди. Само за голда. Някакви са вече. 51% не е никак зле. Така, следващата ми армия ще бъде отново 3 дракона. Не, балони, този път няма, Така, 9.
тук. 9. Ячери. Колко толкова нещо. И да. Само тук. Какво ще ми даде? Хайде. Да видя какво се пише в чата. Аз обаче не знам кой лидер съм. Добре. Аз ще си направя две такива полшенки. Надявам се да ви е харесало. Дайте лайк на видеото и до скоро.